Първото ястие за днес е сьомга в муслин сос. Какъв? Муселин сос. Да, това е един не особено лек, но много подходящ за тази риба сос. На маслена основа. Ще използваме котлети от сьомга, охладени, които подреждам в тавичка. Отгоре... ти започна с соса вече. Започвам с соса, да. Ще разтопя масло на ниска температура. Стоян беше прав в началото. Много лесно се приготвя това финно предястие. Трябват ни 2 моркова, които подреждам съвсем безразборно върху рибата. И лук на шайби, който Стоян наряза. Ще използваме домашно приготвен рибен бульон. Нашите от пастърва и рагу сьомга. Разбира се, ако не разполагате с такъв, може да го замените с зеленчуков. Дори по-смелите от вас могат да използват пилешки. Ще се получи много добре. Защо по-смелите? Защото ще даде по-специфичен вкус, поред мен. Затова дафинов лист, 2 броя. Ще ги начупи, за да има навсякъде. Сол и черен пипер и клонки магданоз. Виждате, че подредих рибата в тава. Нагрявам тавата. Нашата позволява това. След като бульона кипне, ще поставя алуминиево фолио отгоре и ще я пъхна във фурната за 8 минути на 200 градуса. Така, за соса съм отделил 3 жълтъка, сложих малко дижонска горчица и бял винен оцет. Сега ще пасирам. Ще изчакаме да се разтопи маслото и ще го прибавяме на тънка струйка. Водата завря. Може би се питате защо първо приготвяме рибата на котлон и след това ще пъкнем във фурната. Елементарно. По този начин водата ще заври много по-бързо, но няма да сготвим рибата, защото искаме водата да е на точката на кипене, да не завира. Така по този начин сьомгата ще запази хубавия си прекрасен аромат. И в комбинация с дафиновия лист, магданоз, лук и морков ще стане неотстоима. Сега я покривам с алуминиево фолио и ще оставя за 8 минути в предварително загрята на 200 градуса фурна. За тези, които я обичат по-розовка в средата, и 5 минути ще са напълно достатъчни. Но това винаги зависи и от фурната, и от размера на сьомгата. Остана да сложа само малко сол и бял пипер. Всъщност този сос традиционно се прави на основата на холандес, на холандски сос, който е с жълтъци, малко винен оцет и масло. Сол и пипер, винен оцет или лимонов сок. Това е същото, само че добавяме и сметана. Да, разбита на пухкава пяна. Ако не успеете да откриете бял винен оцет, който се прави от бяло вино, може да го замените с лимонов сок. За този сос ще нарежа пресен естрагон. Тази подправка се добавя и на сос бернес. Общо взето те се приличат много с този. Разликата е в сметаната. Голямо биене, но свърши. Ето. О, чудесен е. Разбърквам леко, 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 леко. А сьомгата дали е готова? Би трябвало вече, защото нямам търпение. Тогава я изваждам от фурната. Остана само да пробваме соса и да поднесем предястието. Страхотен. Леко. Трябва да внимавате, когато отваряте фолиото, защото може да се изгорите с парата. Нямам търпение. На сосът ще му трябва малко сол, според мен. Сега ще сложим. Така ли? Да. Внимателно трябва да я извадите, защото е адски крехка. Тази рецепта разчита на изчистените вкусове. Видяхте, няма особено много подправки за рибата. Сосът е плътен, богат. Малко от бульона, който се е образувал.
подредим и от лука. Той толкова е умекнал от парата и се е овкусил. Ще завършим с соса. Вижте консистенцията. Кадифен. И предястието е готово. Готово е. Остана само да запишете точните продукти за него. за 4 порции подреждате 4 котлета сьомга в тава, заедно с глава лук и 2 моркова нарязани на едро, връзка магданоз и 2 дафинови листа. Обкусявате с сол и черен пипер и наливате 600 мл рибен бульон. Слагате на котлона и когато течността заври, прехвърляте във фурна и печете 8 минути. Поднасяте рибата с зеленчуците и с муселин сос. Него приготвяте като пасирате 3 жълтъка, супена лъжица бял винен оцет, чайна лъжичка горчица, 170 грама разтопено масло, 30 грама пресен естрагон, 100 мл предварително разбита сметана, сол и бял пипер на вкус.